Здравейте, приятели! Аз съм шеф Виктор Ангелов. Малцина от вас знаят, че детската ми мечта беше да стана тираджия. Не се осъществи. Станах готвач. Днес обаче искам да ви покажа как от класически ястия ще трансформираме в феноменално вкусни нови рецепти. Идайте с мене! Нямам търпение да се впуснем в първата трансформация на класическото пиле с ориз, а именно здравословна рецепта пиле с зеленчуци, пържен ориз и яйце. Любимото ми азиатско ястие. Гледайте, режеме на ситно бялата част на лука. Нея ще запържим. Оформяме настрани. Перата, зелената част, също ще ми трябват, но накрая. Подготвям ги от сега. Чушка. Една чушка е напълно достатъчно. Готови сме с чушката. Морков. Имаме и моркова. В рецептата ще влезат пресен лук, чушка, морков и малко чесън за аромат. Готови сме с подготовката на зеленчуците, пристъпваме към същинското готвене. Казахме, че ще готвиме азиатска храна. Съответно трябва ни силно сгорещен тиган. Как проверяваме дали е достатъчно горещ? Доближаваме на 30 см до ухото, ако пари, точни сме. Малко олио. Започваме с бялата част на пресния лук. Започва да твърчи, това е добър сигнал. Добавяме чесъна. Обичам този звук. Когато готвите, говорете си с храната. Тя има какво да ви каже. Не съм луд. Говоря сериозно. Щипка сол. Добавяме червена чушка. Морков. Запържаме за минута. Казахме здравословна храна. Означава, че топлинният процес е кратък. Дойде момента, в който да добавим любимото ми яйце. Уверявам ви, това ще бъде една от най-любимите ви трансформации на класически ястия. Запържили сме зеленчуците, яйцето, време е за ориза. Сигурна гаранция, че ориза се запържва добре, е това специфично пукане, което се чува. Пук. Това означава, че няма да залепне, а ще стане прекрасно изпържен. Ако се приближите, ще видите как започва да подскачат зрънцата. Това е момента, в който си приготвим и пилето. Слагаме го на парченце. Няма нужда да го режем. Чувате ли този звук? Цветно, здравословно, вкусно. Добавяме и малко сварен грах, щипка сол, щипка черен пипер и разбира се соев сос. Няма как да приготвим азиатска храна без соев сос. Задължително добавяме за характер малко чили пипер. Опитваме. Готови сме! Пресен лук. Плейтваме. Най-доброто пиле по-китайски с остатъци от класиката. Пиле с ориз. Вълшебно е, наистина. Това беше от мен. Желая ви приятен път, здрави гуми и газ!